Здравейте, днес ще ви покажа как да се направите скайп. Ето така изглежда скайпа. Значи първо ще ви трябва ето това нещо наречено ABV. ABV ще ви трябва. Който аз ще си го... Така. И влизаме в интернет, пишем Скупе. Опа. Скупе. И влизаме първото. После натискаме създай профил. И тук си пишем името, фамилията, имейла. Ето годината и това. Рождена дата. Не дайте го пишете и година. Няма да стане. Пишете скайп името, паролата. И натискате, пишете ето това тук долу. И пишете напред. И после отписвам, чакайте да си пиша. Пишете ето тук скайп името, примерно Паризатромоир. И ето видео, но на вас няма да видите така. Пишете примерно 23 64. Напишете и пишете паролата. И скайпа ще стане, но който ми гледа клипа да ми прати покана, аз ще оставя там в описанието линк, името на скайпа ми и ми пратите покана и ще ви покажа още работи и може да снимаме която игра искате. И това беше от мен. По едно линче и ме добавете към скайп.